Издателство Парадокс представя романа "Раждане" на френския писател Ян Моа. Мислещата литература. Светът съществува, за да се превърне в книга. Да, признавам си, малко съжалявам, че си изпразни жена си. Спокойно. Дълбоко вдих. Как се заминава при живите? С кораб, самолет, пеша? Има ли метро в родилките, с което да се стигне до вкуса на живота? Да не се окаже това дете чифтокопитно говедо, козел. Искам само да има човешки вид. Видяхте ли това? Какъв ужас! И айде, скивайте ми газа. Това бабуин се ражда с газа напред. Това е черепът му. Така ли трябва да се ражда човек, а? Ей, ти! Хайде, раждай се! Отмъсти за нас! Преби им живота на тия смотаняци! Мирише на мърша. Тази миризмана изкормена видра не идва ли от него, докторе? Не. Просто на етажа точно под раждането ми се правеха дисекции на много трупове. Зловонието се просмукваше в помещението. А раждах се върху мъртъвци. Закачил се като срамна въшка. Не знам кое ме отблъсква повече. Това, че е звяр или това, че е жив. Проектът "Мислещата литература", социалната, културната и човешката отговорност на писането се осъществява със съдействието на програма "Творческа Европа" на Европейската комисия.